Готови сме. Топ 5 най-добри коли, според мен. Много добър вариант. Топ 5 най-добри коли до 5000 лева. Тук до 5000 лева, защото то за първа кола повече от 5000 лева да ядеш е абсурдно. Буквално докато търсих за хората от YouTube, буквално докато търсих колите, които искам да ви представя в тази мини класацийка, видях колко много са поскъпнали автомобилите. В смисъл, много е скъпо. Вече 5000 лева не са пари. Преди 5000 лева купуваха някакви неща. В момента 5000 лева не купува почти нищо, което е много скандално. Нали? Но все пак ще погледнем за какво става въпрос. Айде, готови сме. Това като първи вариант може да погледнем мерцедесите, тези по-старите. По принцип сега това не знам. Аз цъкнах с ляв волан, ама едно е такова, примерно, за първа кола е мега яко. В смисъл е класа. Няма значение. Смисъл, тук не знам мотори и така нататък. Нямам никаква представа. Ако намерите до 5000 лева такова, е много добре. Тук има друго. 3.2 CDI. Това е комби, ама да. Примерно, дайте да направим така. Ще направим, защото търсиме седан, все пак сме, нали, все пак сме младежи и искаме да караме нещо, което да става за нещо. Тук цяло няма много такива, ама тая със сигурност има някакъв проблем. Мотори, кутия, окей, бартер. Тя има някакви проблеми, но не знам дали ще ви стигне да си купите Е-класа за 5000 лева. Човек, тия коли са много стари, как? Как е възможно? Ако ви стигне да си купите 5000 лева за Е-класа, има някакви. Със сигурност ще са някакви дараци, ама тя първата ти кола, освен да е дарак, не знам какво друго може да е. Но ето това, примерно, ръчни скорости, дизел, че работи добре, очевидно, нали, добро състояние, нещо, което долу горе ще върши работа. Аз харесвам тия Е-класи. Тия Е-класи ги харесвам за първа кола с някакъв 4-цилиндров двигател, примерно, за да не ти е много скъпо, дали ще е автомат, дали ще е ръчка, вече зависи от вас. Автомата е по-скъп за поддръжка, нали, трябва да го знаете това. Така че тая кола е готина. Тая кола ме кефи мен, лично. Е такава Е-класа. Първия автомобил, който може, ако сте меракли, може да си купите и по-стара, само че по-лачена така. От тия старите лачените, може да си вземете. Сега много зависи, ама като си младеж, гледаш нещо по-новичко. Тия даваш 5000 лева за, нали, прекалено е стара тази кола. Но ако си фен на тия коли, супер. Нали, няма нищо лошо, може и двата варианта. И тази по-стария модел и този модел също. Аз бих си купил по-новия модел, защото е по-добре изглежда. Така, това е първата кола. Втората кола е Audi A4 1.9 TDI. Тук мога да ви говоря вече за мотори, нали? Отиваме ето тук на Audi, отиваме на A4, отиваме на седан. Ако искате комби си вземете, не е проблем. Но е такава. Е такава. Ви трябва. Това е Audi A4 B6 се води. B6. Готини са. Ако намерите читава такава, си вземете 1.9 TDI 131 коня търсите. Защото върви на умиране, между другото. Много е здрава. Аз имам такава, затова ви го казвам. Долу-горе е ефтина за поддръжка. В смисъл, от към двигателя е ефтина за поддръжка. Само имаш кокалистото окачване е малко по-скъпо, ама не е болка за умиране. Там за 500-600 лева ще сложиш чисто ново окачване. Като цяло това е следващия избор. Това е доста добра кола. 1.9 TDI, 131 коня търсите. Брутална е тази кола. В смисъл, ще я изкарам много. Моята я имам, само така ще ви кажа. Моята я имам от 8 години. 8 години. Бях на 19, като си я купих. На 19. И всъщност 7 години и нещо, нали, ако трябва да сме по-точни. Бях на 19 години, като си я купих. Беше нов внос от Италия. Слабото място на тия коли са рейката. Рейката постоянно тече. Просто доливайте, или ако не тече чак толкова много, просто доливайте, не се занимайте, защото трябва да се свалят много неща да се прави, струва много пари, нищо няма да свършите накрая. Затова, примерно, това е един вариант, но тук изключваме, ако живеете в София, защото ако живеете в София с тия еконорми, нали, тази е доста стара година, нали, защото те са между 2001 и 2004 и 2005 нещо е такова. Така че да. Но тия по-старите не ви ги препоръчвам. Много са здрави по принцип, ама вече минало е времето, имат ръжди, имат такова, вече не е това, което трябва да бъде. Иначе, ако нямате чак толкова пари, тази също е добър вариант, между другото. Ако нямате чак толкова пари. Такава ми беше първата кола. B5 се води тази. Има и бензинови модели 1.8 турбо, но естествено те са много изтормозени, имайте в предвид.
Нали, доста изтормозени са. Но ако намерите запазена някоя, ако нямате чак толкова много парички, нали, може да си вземете и така. Но 1.931 коня, много добър вариант за първа кола. Може и 1.8 турбо, ама 1.8 турбо е много яко, в принцип, ако намерите запазено хубаво такова, защото повечето са страшни кенефи. Така, това е другата кола, която е долу-горе, в смисъл, почти няма да давате пари по нея, нали, ако всичко е наред. Ако си вземете някакъв добър екземпляр, не ако вземете някаква на 1,5 милиона километра. Нали. Така че имайте го в предвид, това е доста здрава кола, ако е някаква читава. Това е втория вариант, който ви казах. Съответно, можем да се стикнем и към третия вариант, който е Audi A3 до 5000 лева, всъщност не седан, тя е хеджбек. То е стария модел, ако нямате пари. Буквално това е най-добрата кола, ако нямате пари. Ако нямате пари за първа кола, това е най-ефтиния и най-добър вариант, който може да си купите, защото буквално е или Golf 4. Това е на една и съща платформа са. Golf 4 и този таралясник са буквално на една и съща платформа. Ако нямате пари, може да си вземете такова. Но по принцип предпочитаме, нали, да си вземеме ето това. Това го предпочитаме. 2004-2005 година, двойката е малко по така деликатен мотор, но като цяло е окей. Сменяте, като го купите, шпилката отдолу 600 грама на картера и като цяло не би трябвало да имате проблеми. Ако дюзите турбото и EGR и DPF и всичко е наред там, няма като цяло да имате кой знае какви проблеми. Но примерно до 5000 лева очевидно виждаме, че можем да си купим нещо такова, което изглежда доста добре, нали, с леки изключения. Просто казвам, че нали, сега с тия джанти не си купуваш никога такова, защото тия джанти бата е ужас. Ама примерно е такова. Със сигурност няма да изглежда по този начин. И между другото, защо пуши толкова много? Защото е студен навънка, ама тя пуши на умирането. Сигурно са е махнали DPF и EGR и всичко е махнали. То не знам дали имат DPF тия 2005 година, ама да. Може да се разходите, примерно да видите няколко такива. Той има много, между другото. По принцип, предпочитайте да купувате 1.9 105 коня. Това ви е най-добрият вариант. 1.9 105 коня. Двойката ли като цяло го избягвайте по принцип, но ако решите и двойката ли не е лош избор, те сигурно ще са малко по-ефтини от 1.9, но 1.9 е за предпочитане. Но до 5000 лева очевидно можеш да си купиш и по-новия модел, вместо по-стария. Ако нямаш толкова пари, взимаш 1.9, задължително този стария модел взимаш 1.9, нищо друго не те интересува. Буквално 1.9, проверяваш го, виждаш дали ще е наред и си ти в играта. Даже мисля, че тия са с старите дюзи и не са с помпи дюзи, Command Rail и така нататък, ами с най-обикновените дюзи, които те са много здрави. Така, това е третия вариант. Четвъртия вариант е буквално един от най-добрите варианти, които може да си вземете. Буквално е Golf 5. В смисъл, ако има Golf 5 за тия пари, по принцип. Има бензинов. По принцип бензиновите не ги купувате, избягвате ги. Не искате бензин. Брат, няма Golf 5 за 5000, ти лут ли си? Има един. Има един двойка TDI 140 коня. Той бате е ухмайко мила, никога не го искаш това. Бате, защото са толкова скъпи, бе. Това вече е много скъпо. Искате да ми кажете, че няма Golf 5 Op 1.9 90 коня. По принцип търсите 105, ама и 90 коня не е чак толкова зле. Някакъв е такъв дарък. Ще ви свърши работа. Човек, то няма до 5000 лева Golf петиция 1.9 105 коня. Вие луди ли сте, бе? Това е несериозно. 1.9. Това не пише колко коня е, но би трябвало да е 105. Такова примерно. Това даже е нов внос. Вижте, така изглежда доста добре. В смисъл, готина. Така. Буквално 5000 лева. В смисъл, имате регистрация тук, нали? Това трябва да си ги заделите тия пари после за регистрация, за граждански, за нови гуми, примерно, ако няма и така нататък. Ама това, примерно, е много добър вариант. Едно и такова. Значи, до 5000 лева, нека констатираме, че може да си купим Golf 5 до 5000 лева, дизел 1.9 TDI. В смисъл, може да си купим. Намират са някакви такива. Със сигурност ще има после да ги ремонтирате, ама Golf плюсовете му са, че е икономичен, достатъчно пъргав, доста здрав, ако не вземеш някой умреляк, нали? И като цяло не се чупи. И окачването му е супер ефтино. В смисъл всичко по Golf е ефтино.
освен заключващите врати. Ако си вземете с 4 врати и ви се развалят, като заключвате машинката, дето заключва, ако ви се развали, там са много скъпи. Мисля, че 3 машинки са около 600 лева, нещо такова. В смисъл скъпо е. Но пък, нали, ще имате чисто нови машинки, вие не ги сменяте всеки ден, обаче на Volkswagen по презумпция трябва да знаете, че машинките се пребават. На моя Touareg се пребаха 2 пъти и трябваше да сменям. На Touareg бяха по 350 лева едната. Нали, на Голфа са някъде към 200 лева едната, долу-горе. 180-200. И като своите труд за майстор и така нататък. Да, разбирате за какво става въпрос, но като цяло всичко е ефтино по Голфа. Така че това е четвъртата кола. Даже аз предпочитам за първа кола Golf 5 или А3, но по-добре Golf 5, според мен. Бих си купил Golf 5 за първа кола, защото е буквално достатъчно добра, достатъчно икономична, в смисъл буквално гори извън градско 4,5 на 100 лятото. Много хубава, перфектно. Това е според мен. За петата кола отиваме на BMW, особено за феновете на BMW. Отиваме на трета серия E46. BMW E46 е готина младежка първа кола. Тук не мога да ви говоря за двигатели, абсолютно нищо не разбирам, но тук, доколкото знам, предпочитат бензиновите двигатели. Гледате да е комби, това го махат, това го избягвате, тая гързотия. Ма взимате примерно едно и такова. Аз комби, гледайте да е купе. Какво казах аз, пълни глупости. Защото сте младежи, ама ако искате и 4 врати, също е много яка. Брат, то фотошоп печагата, дето го е сложил на тази кола направо, като отидете, въобще няма да изглежда по този начин, от тук се личи. Но примерно имате кожен салон, изглежда доста добре. Така че да, за тия пари е 46, може да си вземете някакво, което да е готино. Ето, примерно това даже е 4000 лева. Не е регистрирано, но вижте, това е някакъв нов нос. Малко по-старичка. Гледате тук да купувате като цяло за първа кола ръчки, защото автоматиците, ако се преебе автомата е доста скъпо, логично е за първа кола да нямате много пари, нали? Защото примерно сте на 18, нали? Мама и тати са ви дали 5000 лева да си купите кола, хубаво, нали? Обаче ако вземете един автомат и се щупи, оттам влизате в 1000 левове, просто е абсурдно. Но да, BMW 46 е добър вариант за първа кола, купе или седан, няма значение. Изглеждат доста добре, доста са готини, повечето са с кожени салони, модерни са вътре, готини са, кефят ма. И ми са рен на клипа току-що. Това са топ 5 коли, които аз препоръчвам за първа кола. Естествено има и други. Сега не ме хейтете в коментарите. Просто казвам, че това ти е най-ефтиното, икономичното. Естествено, може да си вземеш някакво Peugeot, Citroen и някакви такива. Има, но или Honda, да, също е вариант. Но тук говорим за топ 5, нали, коли, които са според мен. Тия коли са достатъчно добри. И Honda да си купите, Honda MPC кола. В смисъл тя не е нищо специално. Peugeot е MPC кола. В смисъл тя не е нищо специално. А пък всички искаме, като сме младежи, да караме BMW, Audi или Mercedes. Ето това са колите, които искаме да караме. И това е истината. В смисъл буквално това е истината. И това са колите, освен E-класата. E-класата сигурно ще ви е малко по-скъп. Нали? Това да го знаете, че E-класата най-вероятно ще е по-скъпа за поддръжка. Но това са пете коли, които ще са ви ефтини за поддръжка, ще са икономични и ще са здрави. Достатъчно здрави. Това е. Като цяло. Топ 5 коли. Like, subscribe.